правилно да пресаждаш стайните цветя. Първото, което трябва да направиш, е да избереш подходяща саксия, която да е минимум 2-3 см в диаметър по-голяма от предишната. Ето я моята саксия. Ще сложа на дъното един слой почва и след това ето така ще извадя растението. Ако е трудно, се хваща саксията и лекичко се размачква. При мен е лесно, защото почвата е суха. Ето така. Слагам го в центъра, в средата и му намирам лицето. Добавям почвата. Сега е времето, когато може и да се сложи тор. Аз използвам пелети от птича тор. Добавям не повече от 3-4 зранца, те са много силни. И ги покривам с почва. Чудесно. След като хубаво отъпчем така с пръсти почвата, може да ползваш и ръкавици. Аз много не обичам ръкавици, когато мога не слагам. И след това трябва обилно да полееш с вода. Така. Това каланхо е доста израсна тази година и за това ще го подрежа. Ето така, тук ще хвана връхчетата. Ето, каланхоето вече изглежда доста по-добре в тази саксия. Трябва да си има предвид, че тя няма дупки, така че ще внимавам с поливките, няма откъде да се оттича. За още съвети може да ме последваш в Facebook страницата Цветни усмивки с Танита. Хубав прекрасен ден ти пожелавам!